Здравейте, хора! Днес ще обсъждаме... Забелязахте ли разликата? Да, точно така. Взех си новата камера, за която ви бях казал. Не е канонът, който бях споменал. Това е Nikon Coolpix, но низи канон беше свършен. Но на мен главната ми цел беше да си купя фотоапарат, който има чист микрофон, защото, както знаете, Олимпуса, с който снимах, имаше много лошо качество на микрофона. На мен ми харесва, но трябва да се науча да го настройвам, защото понякога не снимам много добре. Очаквайте нови клипчета, които вече са с хубаво качество, естествено, защото аз ще го настроя. Очаквайте нови забавни клипчета. И това е, просто исках да направя един тест на новата камера и да ви кажа, че съм я купил. Клипче е кратко наистина и без тема, но единствено най-важното е, че исках само да ви кажа това. Имам нова камера. Дано вече няма такива коментари, които да ми казват, купи си по-хубава камера или пък фъв лиш, защото вече, ако не чувате, значи сте наистина глухи хейтери. И това е от мен за този безмислен клип, хора. Благодаря ви и довиждане. Очаквайте нови клипчета. Чао! Как чао, бе, аз имам още задачи. Оф, тук имаме ни две авти, дето адски много ме болят. Та, преди да свърши клипът, ще направя малко реклама. Първият потребител, който ме помоли да го рекламирам, е MrFrozen98. Вижте неговия канал, разгледайте го. Той има хубави клипи, аз съм ги гледал. И вторият човек е Vivito. Вие познавате Vivito, тя също е влогър и прави адски яки клипове. И каза, че с най-скоро време тя ще се завърне с нещо ново. Затова аз се очаквам с голямо нетърпение, дано и вие да очаквате така. Моля те, Vivito, идвай вече. И вече наистина, чао!